Тише на сърцето й, за да стане зло
в банята да се изкъпя. Във водата имаше 3 големи, грозни жаби, но аз не им обърнах внимание. Когато излязох от водата обаче, жабите бяха изчезнали, а на тяхно място стояха 3 красиви, червени мака. Докато се усетя, царицата ме грабна. На 3 кожата ми са зелени орехови черупки. Така тя стана грозна и кафява. Намаза лицето ми с воняща мас и разчорли косите ми. Когато ме заведоха при баща ми, той се оплаши и каза, че това не може да е неговата дъщеря. Познаха ме само кучето и лястовичките. Но кой би повярвал на тези бедни създания? Тъжна и обгрижена, излязох от палата и вървях цял ден, докато не стигнах до една гора. Поляната имаше красиви цветя, които ме накараха да се усмихна.
братя. Реших да тръгна да ги търся. Вървях по пътеката. Гъстия лес беше тъй прекрасен и окраяше тъй свежа. Птичките пееха из въздуха и кацаха по раменете ми. Изтичах до близкия извор. Поплисках лицето си със студена вода и продължих по своя път напред. Ядях диви горски плодове и продължавах все напред и все напред. Изведнъж в най-гъстата гора, на най-осамотеното място, пред мен се появи стара жена с кошница в ръка. Добър ден! Добър ден! Прекрасно момиче! Си ви излязла? Благодаря! Да сте виждали 11 князе на коне? 11 князе не съм виждала, но видях 11 лебеда с корони на главите. Ей там, на завоя на реката. Искаш ли да те заведа? Да, заведете ме! Ела се! Бързо намерих реката. Когато минах завоя, пред мен се появи прекрасно море в цялата си величествена путност. По брега имаше много камъчета. Взех едно и си помислих. Вълните изваждат и най-твърдите неща с упорство и с постоянство. Трябва и аз да бъда като тях. Хей, светли, бързи вълни! Благодаря ви за урока. Знам, че един ден вие ще ме заведете при моите братя. Продължих да вървя по крайбрежната ивица. Изведнъж пред себе си видях 11 бели лебедови пера. По тях имаше капчици вода. Може би това беше росата, а може би сълзи. Кой знае? Продължих да вървя по крайбрежието. Гледах менящите си картини. Когато залезах позлати морето, в небето видях 11 диви лебеда с корони на главите. Скрих се от близките храсти. Лебедите кацнаха на крайбрежната ивица, а когато слънцето се скри, перата им опадаха. На тяхно място се появиха 11 красиви князе. Познах ги! Това бяха моите братя! Извиках ги: мили братя! Мили братя! Елиза! Сестрите! Мислехме, че повече няма да те видим. Злата царица ни превърна в лебеди. И ние, твоите братя, като диви лебеди летим от сутрин до залез. Но щом слънцето се скрие, приемаме отново човешки образ. Ние не живеем тук, а отвъд морето. До там няма нито един остров, а пътят е 2 дни. Само върху една скала можем да се приютим за през нощта, когато отново се превръщаме в кораб. Ако липсваше тази скала, ние никога нямаше да можем да долетим до тук, до нашето мило отечество. Един път в годината е позволено да се връщаме в родината и да останем 11 дни. Тук е нашия дом, скъпа сестрице. Ние прелитахме над голямата гора, откъдето виждаме палата, в който сме се родили. Виждаме и високата камбанария на черквата, където е погребана нашата майка. Тук всяко дърво, всеки храст са ни скъпи. Тук най-сетне намерихме теб, скъпа сестрица. Как да ви избавя от магията, мили братя? Не знаем, утре трябва да отлепим от тук и няма да се върнем цяла година. Но ние не можем да се оставим сама и пак да се разделим. Ще имаш ли смелост да ни последваш? Ние сме силни и можем да те пренесем през морето. Да, силни сме! Силни сме! Ела с нас, мила сестрица!
братя ще ловят мрежата с кръговете си и ще полетят високо, високо в небето. Заедно с теб, скъпа сестрица. Ще имаш ли смелост? Да, смела съм! Смела съм! Да вървим при другите братя. Да вървим! На сутринта летните полетяха с мрежата, която носеха ерес. Морето беше красиво, но се появиха облаци и светкавици. Слънцето се скри наполовина във водата. Лебедите полетяха надолу като стрела, кацнаха върху единствената скала и се превърнаха в князе. Прегърнали сестра си Елиза. Така прекараха нощта. На сутринта моите брати отново станаха лебеди и заедно полетяхме във въздуха. Оттам видях небесния палат на Фата Моргана, в който не може да влезе нито едно живо същество. Най-сетне стигнахме до оная страна, за която бяхме тръгнали. Това е страната, в която живеем сега, Елиза. Тук се издигат чудни сини планини, с кедрови гори, с градове и замъци. А това е голямата пещера, обрасла с зеленина като килими, която ще те настаним, сестрице. Това е странната ти Елиза. Да видим какво ще сънуваш тая нощ. Дано сънувам как да ви избавя от магията, мили братя. Тая мисъл не ми излиза от главата. Лека нощ, сестрице. Лека нощ, най-малко братче. Лека нощ. Лека нощ. Уморена от дългия път, веднага легнах и заспах. Присъни ми се, че хвърча високо във въздух, а срещу мен една фея, прекрасна и светла. Моите братя могат да се спасят, Елиза. Само ще имаш ли достатъчно смелост и търпение? Виждаш ли тая покрива в ръцете ми? Също такава покрива расте около пещерата, в която спиш. И само тя и онази, която расте в гробището, може да послужи за твоята работа. Ще накъсаш от тая покрива, макар че ръцете ти ще се покрият с мехури. Ще я стъпчеш с нозе и от нея ще изпредеш прежда. От тая прежда ще изплетеш 11 ризи. Ще метнеш тия ризи върху 11 лебеди и магията ще се развали. Но помни, че от оня миг, в който започнеш работа, докато я завършиш, ти не трябва да продумваш нито думица. Първата дума, която продумаш, ще прониже като нож сърцата на твоите братя. Техният живот виси в върха на езика ти. Помни това. Събудих се от ужасна болка. Пред мен имаше същия стръп коприва, точно какъвто видях в съня си. Веднага излязох от пещерата. Накъсах от страшната коприва, която палеше като огън. По ръцете ми излязоха големи мехури. Но аз късах от копривата, тъпчих я с нозете си, за да спася своите братя. Когато те се върнаха, изпаднаха в ужас, че дума не продумвам. Но когато видяха ръцете ми, разбраха всичко. Най-малкият ми брат заплака, а където капеха сълзите, така мък, там болката ми намаляваше.
Така работих цяла нощ. На другата сутрин една риза беше готова и вече започвах втора. Царю, тук има някой. Момиче, само момиче. Какво ли прави в пещерата? Държи коприва и плете. Много е красива. Много е красива. Царю, да я доведем ли? Никога не съм виждал такава хубавица. Какво правиш тук, красиво момиче? Ела с мен. Това място не е за теб. Аз съм царят на тази страна. И ако сърцето ти е също тъй красиво, толкова лицето ти, аз ще сложа на главата ти златна корона. И ти ще станеш моята царица. Царицата на тая страна. Аз желая само твоето щастие. Учи, ще дойде време, когато ще ми благодариш. Да вървим. Островърката звезда се обърнала към кръгла. Какво ли означава това? Ще видим. О, драги ми звездоброец! Ви ли омръзна да гледате все към звездите? Моля, уважаеми архиепископе, не ме разсейвайте. Сте открили нова звезда? Открих я вчера. Сега е спокойно. Мига се. Мига. И днес какво търсите? Далечината погасва нещо като... А да! Ще има дъжд от метеорити! И Това е знак, че нещо и тук ще се случи. голям фантазиор сте, голям! Ето! Ще се случи! Дайте ме отлов. Негово величество царят си дойде И и си доведе годеница! И си доведе годеница! Годеница! Разказах, че глупости от гората ли ще я доведе. От гората? От една пещера! От една пещера! Много е красива! Държи коприва. Ръцете й са цели като мехури. Ръцете й са цели като мехури. Няма е. Какво? Не говори. Но царят заповяда да облека цялата в златна коприна и да я доведат тук, в тържествената зала. И да я доведат тук, в тържествената зала. познах! Нещо се случи! Това не ви харесва. Трябва да съм на щрек! Негово величество, царят! Щастлив съм да ви представя своята годеница. Тази ненагледна красавица. Да се сервират най-скъпите ястия в кралство. Свирете, музиканти!
Царю, подозирам, че горската главица е магиосница. Тя отвлече сърце ми. Заслепи го! Не вярвайте! Изгорете я! Изгорете я, царю! Не го слушайте, Ваше Величество! Не го слушайте! Не го слушайте! Бойте се спокойно, драги ми архиепископе. Няма за какво да се притеснява. Вижте колко са чисти очите. Вижте колко е чиста душата й. Не плачи, красива девойка. Аз ще се постарая нищо от предишният ти живот да не ти липсва. Ето, тук, тази стая, която прилича на пещера, ще можеш да продължиш с работата си, колкото си пожелаш, без никой да те притеснява. Да ударят всички камбани в кралството и да известят нашата сватба. Царят реши. Тя го е омагиосила! Трябва да я следя какво прави. Ти си злоба! Така аз, нямата горска хубавица, станах царица на страната. Добрият цар правеше всичко, за да ме зарадва. И аз се привързах към него. Ех да може да му разкажа за всичките си мъки, за всичко, което съм преживяла. Трябваше да мълча, за да спася своите брати. И така, нощем се промъквах в малката стаичка и плетях риза след риза. Но когато стигнах до седмата риза, покривата свърши. Ами сега, какво трябваше да правя? Спомних си, че в гробището растеше същата такава коприва. Но как да изляза от палата? Как да мина? Как да стигна до гробището? Спомних си. Тогава в една лунна нощ минах през градината и се промъкнах. Никой не ме забеляза. Магиосница! Познак! Отива при другите магиосници! Анатема! В гробището седяха в кръг много страшни магиосници. Аз минах покрай тях, но те не ме забелязаха. Тогава набързо набрах коприва и продължих нататък. Не ме видяха. Царю! Царю, трябва да ви кажа нещо. Важно е. Царю, царицата ви е магиосница и успя да омагиоса и вас, и целият ни народ. Не смей да клеветиш царицата. Аз не видях. Ходи в гробищата, при другите магиосници. Ако ми кажете, елате с мен. Да я проследим заедно, елате. Остава ми да изплета още само една риза. Но за нея няма да ми достигне преждата. Ще трябва още веднъж да ида. Ох, как ме е страх. Ай, грозните магиосници сигурно са там. Но трябва да бъда смела заради братята си. Смелост, Елиза. Още веднъж, само още веднъж ще ида. Това там при магиосниците тя ли е? Да, тя е.
Тя е магьосница. Да, тя е магьосница. Аз я обичах. Толкова много я обичах. Нека народът я съди. Анатема! На главата магьосницата! На главата магьосницата! На главата магьосницата! На главата! Анатема! Защо? Защо? Тя е невинна! Защо? На главата! На главата магьосницата! Затвориха я в тъмното подземие с железни решетки на прозореца. Вместо в главница и дадоха с нова покрива. Парливите ризи, изплетени от покрива, и дадоха за заливка. Но тъкмо тези неща й трябваха и тя веднага се зароби за работа. По улиците пееха оскърбителни песни. Вечерта чух плясък на лебедови криле при решетките. Това беше най-малкият ми брат. Той ме беше открил. Така се зарадвам. Въпреки, че знаех, че ми оставаше само една нощ живот. Моите братя бяха наблизо. Аз имах достатъчно покрива. Обещах на царя да прекарам с теб последният ти час. Ще гориш на каладата, дяволско изчадие! Аз съм невинна и ще довърша последната риза. Ще спася братята си. Ще ги спася. Аз ще ти помагам. Ще ти нося покрива. Ще успеем, ще успеем. Аз съм птичка Божия, волна като вятъра. Долетях при теб сега, да не бъдеш сам сама. Ти си обич, доброта и светлина. Твоето мъничко сърце е готово да умре, за любимите си братя и за щастието й. Ти си силна, ти си смела. Вярвай, вярвай, чудеса може да се появят и да те възнаградят. Да възкръсне нов живот, плод на твоята любов. Вярвай, вярвай в чудеса, аз ще вярвам с теб сега. Отворете! Отворете! Чух биене по портите. Това бяха моите братя. Те молеха, викаха, заплашваха царя. Искаха да се срещнат с него. И той дойде. Но в този момент изгря слънцето. От братята ми нямаше и следа. Само 11 диви лебеда се извисиха над палата. Дойде стражата. Изведоха Елиза. Качиха я на една талига. Лицето й беше съвсем бледо. Устните й потрепваха, но пръстите й плетяха последната 11 риза. 10 готови ризи лежаха в козете й. Около талигата се тълпеше народ. Обсипваха я с подигравки. Анатема! Анатема! Главата! Се плете тая дяволска риза! На главата! На главата! Тълпата я обгради от всички страни и поиска да разкъса
Елизата. Но тогава долетяха 11-те лебеди. Накацаха върху Елиза и запляскаха с криле. Тълпата се дръпна и сплаша на водата. Това е небесно знамение! Тя наистина е невинна! Невинна е! Елиза бързо мекна 11-те ризи върху лебедите. И тогава на тяхно място се появиха 11 прекрасни князе. Но само най-малка, вместо едната ръка, имаше лебедово крило, защото ризата му беше само с един ръка. Сега съм свободна! Аз съм невинна! Елиза, мила сестрица! Да, тя е невинна. Ние, нейните 11 братя, бяхме омагьосани на лебеди. Тя извърши всичко това, за да ни спаси, без да жали себе си. И страда, и изтърпя всичко, защото сърцето й е изпълнено с много доброта и много любов. Тя е светица. Благодаря ти, мила сестрица. Никога вече няма да се разделим. Но ти остана с едно крило, вместо ръка най-малко братче. Това не ми пречи да те обичам. И докато братята им говореха, из въздуха се разнесе странно ухание от рози, защото всяка главня в планата, на която щяха да изборят, пусна корени и вейни, а на тяхно място мигом израсна висок храст, покрит с червени рози, а на самия връх на храста цъфна прекрасно бяло цвете, което блесна като звезда. Колкото е красиво лицето ти, 100 пъти е по-красиво сърцето ти, красива моя горска хубавица. Ти си моята царица и царицата на тая страна. Да живее царя! Да живее царицата! Ще направя такова сватбено шествие и такова сватбено пиршество, каквото не се е виждало никъде по тази земя. Амин! Амин! Това е моята история и историята на дивите лебеди. Разказах ви я, за да знаете, че в живота има и добро, има и зло, има щастие, има и нещастие. Попаднете ли в беда, вземете надежда, борете се, докато не успеете. Изберете ли ми за приятел, аз, Елиза, ще бъда винаги до вас. А сега да предполагам, че моят цар ме чака. Да е чист красив, да няма злоба и слава, да има много светлина. Бъди щастлив, ти пожелавам. Бъди щастлив!
Цветя и поздравления за младежка театрална студия. Поздравители на дрес и цветя от госпожа Галина Матанова. Цветя от Азарел Медет АД. Поздравители на дрес от господин Петър Чолаков, управител на Майкрооптикс и подаръци от фирмата. Поздравления и подаръци за всеки от фирма Оптикс, 2 тома на новото издание на книгите Записки по българските въстания войни. Цветя от детска градина Райна Княгиня. Поздравители на дреси торта от Ротари Клуб. Сладки и вкусни вълшебства от Lions Club и фирма Ромелия. Специални поздрави от Народно читалище Иван Вазов, 1904 година, град Хисаря. И благодарим на всички вас, сърдечно благодарим и най-вече на вас, уважаема публика, защото точно вие ни зареждате да творим и да продължаваме напред. Да бъда многословна, позволете ми в тази вълшебна вечер, защото наистина е една вълшебна вечер, в която тези млади таланти, тези талантливи млади хора ни подпита в красотата, в изяществото, в мъдростта на Андерсеновата приказка. Позволете ми и на мен от името на настоятелството да ги поздравя всички за труда, за ентусиазма, за таланта, за желанието, за любовта, за тази красота, която създадоха днес, пресъздавайки толкова талантливо приказката на Андерсен, потапяйки ни в неговия свят и връщайки ни към изконните ценности добро, зло, преданост, вярност, нещо, което трябва всички да помним и да бъде наше. Благодаря ви, поздравявам ви още веднъж, но позволете ми с 2 думи да кажа голямо благодаря и на техния ръководител госпожа Точка Кацарева. На нея и на хората, които около нея бяха, когато се създаваше Пепа Машева, Марин Карамаринов и целият екип, благодаря. Но искам специално да кажа, че много са нещата и много са постановките, на които тя е поставила, но това, че всяка година толкова много млади хора се събират, за да бъдат посветени в изкуството, за да могат да заобичат театъра и за да могат да поемат всичките тези ценности, които дъхват и на които ни завещават произведенията и пиесите, които те пресъздават и така талантливо правят на нашата сцена. За всичко това нейна е заслугата. Тези хора винаги ще бъдат свързани с театъра, ценностите им, човешките им ценности ще бъдат вечни, за което голям принос има и госпожа Кацарева. Нека да благодарим и още веднъж поздравления и благодарност.